Здравейте, драги колеги, приятели! В днешния клип ще направим анбоксинг на GoPro Hero 4 Session. Ето ни разпечатаната все още кутия. Ще покажем статистики на GoPro-то, ще покажем как снима то. Ще го сравним с старата ми екшен камера. И разбира се, ще направим обстойно ревю на ето тази уникална камера. Както виждате, опаковката е много красива. Самото GoPro е нещо като в капсула, която е от пластмаса. Тук има едни лепенки. Аз съм ги махнал лепенките, за да може да ми е по-лесно. И ето може да видите вече GoPro-то. Самото то е хванато с щипка и с винче към пластмасата вътре към в кутията. Ще го оставим него настрани, но първо искам да отворим да видим вътре какво има в кутията. Да махнем GoPro-то от пластмасата. Ето го как изглежда, супер компактна камерка. Първо да видим какво има в кутията. Отваряме я. Не знам какво виждате вие, но започваме с вадените. Ето тук имаме една стойка за нагръдник, която не знам дали ще ми влезе в употреба, но все пак е важна за бъдеще. USB кабел за зареждане на камерата. Дават камерата, че може да се зарежда само към компютър или към GoPro си има такъв powerbank, който зарежда всички камери. Но аз, понеже изхода е един и същи за всички камери и телефони, си използвам моя за телефона и си го зареждам GoPro-то към контакт. Ще си го зареждам. Сега показваме, има още едно подобно на това. Първото, което прикрепя към нагръдника, има още едно резервно. Кабела тук, GoPro-то така. Понеже GoPro-то е в капсула, ако може да видите, са ми дали още една резервна капсула, която ще ни влезе в употреба, ако се щупи старта и евентуално я изгуби. Продължаваме да вадим какво има от кутийката. В кутийката така вадим от някакво плитче. Това мисля, че е за кола, за прозорец, за кола. Ето това мисля, че също е така, за прозорец на кола или просто плоска повърхност, към която може да се залепят лепките. Това честно да ви кажа, нямам представа за какво ще се уча и ще видя за бъдеще как ще ми влезе в употреба. Но продължаваме да вадим от... Останаха само книжките вътре. Разбира се, вадиме ги и тях. Обаче днешно време кой чете книжки, но все пак са полезни. Ето тук имаме една доста дълга като самото разяснение на GoPro-то, самите характеристики, статистики, абсолютно всичко, което ще ни е нужно, за да знаем за бъдеще. За момент това ще го оставим настрани тази книжка. А ето я и книжката с опътванията и създадените опции на GoPro-то. Има още една доста дебела книжка, предполагам, че на доста езици, която обяснява как да използваме GoPro-то с най-различните опции. Да, има го на испански, на италиански, на английски, на немски. И разбира се, два страхотни стикера на GoPro, които ще си ги залепя някъде по кутиите. Както виждате, вече кутията е празна, изпразихме. Но лично мен е дизайн, много ми харесва на кутията отстрани, както е. И отзад много красива кутия. Въпреки че GoPro-то е много старо, то се е задържало на пазара и държи
репутацията за едното от най-добрите GoPro-та за всички времена. Разбира се, по-горните модели го предхождат с доста характеристики, но съвкупност от цена и качество това GoPro превъзхожда всички други. Така, започваме с ревюто на GoPro-то. Тази камерка, приятели, тежи 74 грама, като видеорезолюцията е 1440 пиксела на 30 кадра в секунда. Много добро качество. Като видеоформата е с 50% по-компактна и 40% по-лека от всяка друга камера, GoPro Hero 4 Session е най-удобната камера на GoPro, създавана някога. С изчистен, елегантен дизайн, тя се вписва отлично във всяка ситуация. GoPro Hero 4 Session идва със специални приставки за закрепване, които работят отлично за съществуващите до момента аксесуари за монтиране и дават по-голям избор от всякога. Компактният дизайн. Новата Low Profile Frame е най-компактната приставка за камера, а Standard Frame представя нова ултракомпактни възможности за поставяне на камерата спрямо повърхността, към която я закрепвате. Тази камера е всичко, което искате в едно. Цената въобще не е висока в сравнение с GoPro Hero 7 Black, която, разбира се, е няколко класи над тази камера, но тя не изостава по абсолютно никакви параграфи. Разбира се, Hero 7 Black е за по-професионално заснемане на излетите и за други дейности, но съотношението на тази камера цена и качество просто е несравнимо. Hero 4 Session е здрава и водоустойчива до 10 метра дълбочина и не се нуждае от защитна кутийка. Дизайнът е удобен и готов за работа във всеки един момент. Вградената батерия, за съжаление, е най-големият проблем на тази камера, защото тя не може да се замени. Батерията е директно интегрирана в камерата и предлага до 2 часа за запис при 100% батерия. Можете ли да се представите, приятели? 2 часа без да спре. Както вече казах, с включеният в комплекта USB кабел, тя може да се зарежда през компютър или GoPro зарядно за контакт или кола. Разбира се, както вече казах, я зареждам и с нормален кабел за телефон. Професионалното видео с ултра висока 1440 пиксела на 30 кадра в секунда резолюция или пък 1080 пиксела на 60 кадра в секунда резолюция с удивителна чистота на кадрите. При скорост на кадрите 720 пиксела 100 кадра в секунда получавате гладък slow motion плейбек на най-добрите си спомени и моменти. Направо качеството на тази камера е наистина невероятно. Бързо и мощно заснемане на снимки. Избираме от 3 функции. 8 мегапиксела снимки, таймлапс снимки през интервал от 0,5 до 60 секунди или бърз снимки с скорост 10 кадра в секунда. Достъп до всички настройки през GoPro App или Smart Remote. GoPro Hero 4 Session улавя 1080 пиксела на 30 кадра в секунда ултра wide видео и 8 мегапиксела таймлапс снимки през интервали от 0,5 секунди веднага след изваждането. Лесната употреба на единия бутон много улеснява нашето хоби. С едното натискане на бутона заснемаме включване камерата и автоматично стартиране записа на видео или таймлапс снимки. При повторно натискане на бутона прекратявате заснемането и изключвате камерата. SuperView-а, който улавя най-поглъщащото широкоъгълно зрително поле в света до този момент, до производството на тази камера, просто позволява да се потопите в образа и картината, която виждате. Мисля, че достатъчно информация дадох. Искам да покажа малко как и какво трябва да направите, за да се свържете с приложението на GoPro камерата и да го използвате успешно. Сега стига толкова приказки и отиваме към приложението на GoPro. Първо, приятели, трябва да подадем Wi-Fi контрол от камерата. И да свържем телефона към сигнала, който камерата подава. Ето, камерата излиза. Свързваме се към нея и следващата стъпка е да влезем в приложението на GoPro.
Влизаме. Свързваме се към камерата. И се свързахме успешно. Вече може да виждате какво снима камерата. Тя има няколко разновидности. 1440 пиксела първо ще ви покажа резолюция. През телефона резолюцията не излиза максимално добра. След малко ще ви покажа видео как снима тя на 1440 пиксела и на другите. Аз снимам най-вече на 1080 SuperView, което означава ето това качество. Качеството, още веднъж ще повторя, много по-добре от това, което ви виждате, но за съжаление няма как на телефон да излезе по-добре. То излиза, но след вече като видеото бъде преработено. Сега ще ви покажа няколко кадъра. И сега ще направим едно видео. И ето му и мене, приятели, ето приложението. Надявам се, виждате, звука е много добър. Камерата, качеството им е изключително добро. И надявам се ревюто да ви е харесало. Продължаваме само напред. Качеството на клиповете вече се дигна значително. И ако харесвате това, което правя, ви моля да ударите по един лайк, да се абонирате за канала долу с камбанка, за да не може да изпускате нови видеа. И ви желая приятен ден и до скоро!